Часът на новините. Новините от нашия град, нашия квартал и нашата улица. През погледа на репортерите от Пловдивската телевизия. Събития и човешки съдби. Вижте ги. Сега. Здравейте, пловдивчани, и вие сте с добрите и лошите новини от днес, 23 август. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. За периода 20-23 август на територията на Пловдивска област са регистрирани 312 новодиагностицирани случаи на COVID-19 според единния информационен портал. В болница се лекуват 57, а на домашно лечение са 256 човека, сочи справката на РЗИ Пловдив. Хоспитализираните пациенти към днешна дата са 277, като 245 от тях са на терапевтично лечение, 32 на интензивно, 18 са интубирани. Сред новодиагностицираните няма медицински персонал. Починали са 4 души вследствие на COVID-19, всички с придружаващи заболявания. Сред тях е и мъж на 28 години от Стамбулийски. Във връзка с усложняването на епидемичната обстановка, областният управител Ангел Стоев апелира всички учреждения и институции стриктно да прилагат превантивните санитарно-хигиенни мерки. Почистващите продукти, използвани рутинно, е необходимо да бъдат заменени с дезинфектанти. Избраният дезинфектант за ползване трябва да е разрешен от Министерството на здравеопазването. Това лесно може да се провери в интернет страницата на Министерството, където се поддържа регистър на биоцидите, за които има издадено разрешение за предоставяне на пазара. Дезинфектантът трябва да бъде ефективен по отношение на вируса, т.е. той трябва да има вирусоцидно действие или частично вирусоцидно действие. Препоръчително е да се избере дезинфектант, постигащ ефективност при по-кратко време на въздействие – до 15 минути. За всеки обект се определят критичните точки, които подлежат на дезинфекция. Такива са всички повърхности, свързани с голям трафик на хора, както и често докосвани повърхности – подове, бюра, дръжки на врати, прозорци, ключове на осветление, бутони на асансьори, банкомати, парапети, фитнес уреди, гишета за обслужване, стационарни телефони и апарати, сензорни екрани, туалетни чини, мивки, кранове и други. Критичните точки подлежат на ежедневна дезинфекция. Препоръчва се използването и на новите нанотехнологични продукти, с които могат да се обработват и големи помещения и площи. Те имат дълготрайно действие срещу вируса, но също трябва да бъдат със съответния сертификат. Всички пешеходни пътеки край пловдивските училища, детски градини и ясли се очаква да бъдат освежени преди първия учебен ден на 15 септември. Общият им брой е 324, а от началото на май до сега нова маркировка е положена върху 290 от тях, съобщи директорът на ОПЕ организация и контрол на транспорта инженер Пламен Вълков. Все още не са обновени 13 зебри в район Северен. Те са на улиците, където продължават строително-ремонтните дейности по водния проект. Други 21 пешеходни пътеки в Тракия са включени в цялостното възстановяване на маркировката по улица Съединение. С студен шприц с пластик в момента повторно освежаваме пешеходни пътеки, където нанесената през пролета маркировка с бяла акрилна боя вече почти се изтрила. След централен работата продължава и в другите райони. Трайността на маркировъчната акрилна боя с светлоотразителни перли е до 6 месеца, докато студеният шприц с пластик издържа до година и половина. Около учебните заведения са поставени и знаци за ограничение на скоростта до 30 км в час и внимание деца. Целта е да се повиши вниманието на шофьорите. По искане на районна прокуратура Пловдив, съдът определи мярка за неотклонение задържане под стража спрямо от ДК на 22 години и ДА на 39. За това, че на 18 август тази година в района на 132 км на автомагистрала Тракия в землището на село Войводино в област Пловдив, съучастие като извършители с цел да набавят за себе си имотна облага, подпомогнали 13 граждани на Сирия да преминат в страната в нарушение на закона. На 18 август обвиняемият, който управлявал автомобил марка Vauxhall,
бил спрян за проверка от полицейски служители на автомагистрала Тракия. В автомобила били открити 13 чужденци, граждани на Сирия, всички мъже, които трябвало да бъдат откарани до град София. Те влезли от Турция в България през зелена граница. Установено е, че другият обвиняем управлявал лек автомобил марка BMW, който се е движил като пилотна кола пред буса с чуждите граждани. Днес около 9 часа и 20 минути е подаден сигнал на телефон 112 за прегазен мъж на ЖП линията в района на Коматевския възел. По-късно от полицията съобщиха, че прегазеният е 58-годишен пловдивчанин, който по всяка вероятност се е самоубил. Работата по изясняване на причините за инцидента продължава. Сензация! Министър Кирил Петков може да не е канадец, но има сведения, че е канадка. Международна група разследващи журналисти са открили първия му Facebook профил, който е на името на Кира Петков, а снимката е на жена, макар и с чертите на бъдещия министър. Освен това, когато е бил в 8-ми клас, на Монреалската първа гимназия е бил видян да влиза в женската туалетна. Издирва се кръщелното му свидетелство, да се провери дали не е бил Кира по рождение. Но то странно е изчезнало. Конституционният съд вече е сезиран. Старото ръководство на ББР пък е сезирало съда в Страсбург за наличие на полова дискриминация при отстраняването му с заповед на министъра. В дните, когато новините не са от най-добрите, да се опитаме да погледнем на света с усмивка. Както казват умните хора, светът е оцелял, защото се е смял. Даже талибаните съставиха правителство преди нашите, възмущават се във Фейсбук. Пенсионери на круиз с месечни добавки от 50 лева. Пост на Васко Захариев. Чудя се Сакско-Бургоцки с какво гражданство беше. Кутиите за коледни сърми се събират през август. Действайте! Треска за злато. Церемония по връчването на национална диплома на Министерството на образованието и науката ще бъде проведена в областна администрация Пловдив на 24 август, вторник от 11 часа. Двама са учениците от област Пловдив, които са удостоени с почетното отличие. Това са Виктория Валентинова Трифонова от СОУ Васил Левски, град Карлово, и Даниел Петков Кръстев от езикова гимназия Пловдив. Националната диплома се присъжда за отличен успех 6.00 по всички учебни предмети, вписани в дипломата за средно образование, и за изявени способности в областта на науките, технологиите, изкуствата и спорта. Поради авариен ремонт на магистрален водопровод утре, 24 август, вторник, от 9 до 17 часа се спира движението на моторни превозни средства в двете платна на булевард Александър Стамбулийски, в участъка от улица Стефан Стамбулов до улица Околчица. Това съобщиха от Организация и контрол на транспорта. Маршрутите на автобусни линии 1, 16 и 36 от вътрешноградския транспорт се променят. Вие сте с новините, които си заслужава да видите. Така завърши емисията ни. Следете канала ни в YouTube по TV Тракия, както и страницата ни в Facebook. Ние продължаваме да ви информираме и да коментираме и в нашия сайт potv.eu, където можете да намерите и актуалната ни програма. От новинарски екип и от мен Ивайло Червенков. До нови срещи!